да. Сега вече... това също са туморите. Защо съм ги такова? Да. Това е пак към туморите. А имахме ли? Да, туморите ги имахме. Първата папка на случай беше. Те са там. Не, къде ги сложихме туморите? Или тук ги сложихме туморите? Не, в една от двете първи папки беше. Аре, тук ще сложим, после ще ги видим. Нямахме. Това е миокардна. инфаркт. Това е мозъчен инсулт. Това е лечение на вени. Това пак ли на вени? Да, така че с тумори нямаме отделено. Къде ги сложим? Тук са туморите. Да. Тук са туморите. Поли да давам папки, не? Няма, джобчета няма. Няма да стане с джобчета. Ще стане с джобчета по-лесно. И папките ще изпадат. Това тук сега той е работил по темата, че една артерия кюелика по-голям чук. Че има една компресия, много болесно състояние, ще се докаже, че съществува това заболяване на една артерия кюелика там на червото. Артерия на червото. Той това ще го разбере, той по-добре ще ви го обясни. Това е за артерия на черво. Добре. Артерия на черво. Това е за как се лекува фалу. Това е една болест, родена болест на сърцето, порок на сърцето. Порок. Фалу, мобус. Фалу. Те много изхвърлиха, майка му, баща му. Ако знаете какво са изхвърлили, тя сестра ми Джема спаси една част. Това е сестра ви от другия брак? Да. Професор. Да. Те много изхвърлиха. Това сега е това са много комплицирани. Той вече е правил там някакви химически изследвания, правил примерно 2 амино 6 метил хептан, не знам се какво. На кучета, при кучета са ги правили тези работи. На кучето са му го инжектирали и гледали как се променя кръвоснабдяването. Да. Това са неща, които и аз не знам как да ви го обясня. И аз не знам. Снежи, здравей, при доцент Груев съм. Благодаря. Извинявайте, директор.